Продължаваме с Георги Георгиев и рубриката На твоя страна. Нова измама с квартири фантоми по Черноморието. Десетки туристи останаха излъгани, след като попаднали на фалшива обява за апартамент под наем в Поморие. Потърпевшите превеждали различни суми, за да капарират квартирата, а на място се оказало, че такъв обект реално не съществува. След множество сигнали, полицията също започна проверка по случая. Кой стои зад тази схема? Точно отговора на този въпрос търси Жоро На твоя страна днес. Здравейте! Измамените в схемата с апартамента Фантом в Поморие са десетки, става ясно от форумите в социалните мрежи. Всичките са платили капаро за своята лятна почивка, за да ползват луксозна квартира под наем в центъра на морското градче. Защо лятната почивка се превърна в кошмар за десетки туристи и как можем да върнем парите си, ако станем жертви на измамата? Гледайте! В началото на юли Лили Костова търси апартамент под наем за лятната си почивка край морето и разглежда обявите във Facebook група за отдаване на квартири в Поморие. Там имаше една обява, която един човек, който се представя за Борислав Георгиев, даваше апартамент под наем. Аз се свързах с него чрез месенджер и казах, че се интересувам. Той каза, че има свободни места, изпрати ми снимки за прилична цена от 50 лева. Офертата на Борислав привлича Лили и решава да запази. За целта трябвало да му преведе в аванс част от сумата за наемане на апартамента. Комуникацията между двамата тече само през Фейсбук. Той беше адски активен, просто искаше да се нареди плащането и то да бъде предварително преди датата на пристигане. Това беше в капаро в размер на 100 лева. За да преведе капарото, Лили получава фактура и 10 цифрен код, с който да потвърди плащането в платформа за парични преводи. Но след като беше платена сумата, той веднага ми написа. Парите са получени, всичко е наред, което мене просто ми показваше, че всичко е реално. На уречените ден и час Лили и приятелят и пристигат на изпратения от Борислав адрес в Поморие. След като сме пътували цял ден с влак и автобус, докато стигнем от София до Поморие, пристигаме там и аз казвам, аз съм тук, ти къде си? Той казва, апартаментът ви ще бъде приготвен след един час. Просто измотайте се някъде. Час по-късно Лили и приятелят ти отново отиват на адреса и търсят връзка с Борислав. Хора започват да влизат, да излизат, мъжат мъже, жени, деца, всички. Ние като двама глупаци седиме на едни куфари в жегата и чакаме някой да дойде. Следва още близо час с нови инструкции, обещания и оправдания. Но мъжът, представяше се за Борислав, така и не се появява на посочения адрес в Поморие. След като звъннах един път и втори път, просто ме блокира и всичко беше ясно, че няма такъв човек, няма такава квартира и че просто сме измамени. Така Лили остава и без изпратеното капаро от 100 лева и без обещания апартамент за почивка. Още докато търси нов вариант за настаняване в Поморие, разбира, че не е единствената измамена от мнимия Борислав. За съжаление разбрах от собственика на хотела, в който след това останахме, че аз съм втората за деня в неговия хотел, който е измамен по абсолютно същия начин. Подаваме сигнал и до полицията в Бургас. Оказва се, че схемата е добре позната на органите на реда, а сигналите от жертви на мнимите наемодатели в Поморие са десетки от началото на сезона. От различни областни дирекции са получени жалби от граждани, които са капарирали своя почивка в Поморие. И до момента продължават да пристигат жалби от страна на измамени граждани. Сред жертвите на измамника е и Ана Агова. Заедно с приятелско семейство попадат на същата обява. Причинали луксозен апартамент, хубави снимки. Ана превежда капаро от 50 лева. В деня на самото тръгване реших да му пиша. Той не ми отговаряше. Това усъмнява Ана и решава да провери коментарите в групата във Фейсбук, но се оказва късно. И като взех да търся, излезна пост с точно този профил, че нали, други хора имат такива измамени. Някои хора не са му се вързали, имаше други, които нали, са превели те пари. Писах му, че ще подам жалба. До ден днешен нито отговарям. Всички те получили оферта със снимки на един и същи апартамент, а зад обявите стояли два основни профила. Този на Борислав Георгиев и още един на Мима Пеева. Става ясно от сигналите в социалните мрежи. Светелина Ангелова също попада на атрактивната оферта, но бързо се усъмнява. Аз спрях да му пиша, след като видях, че този човек е излъгал доста хора. Името беше същото. Снимките на апартамента бяха същите, които ми изпрати на мен.
На посочения в офертата адрес откриваме нова кооперация с десетки апартаменти, повечето ваканционни жилища на руснаци и българи, които живеят в чужбина. Хората на улицата обаче не познават съседи с тези имена, които да отдават квартири под наем в сградата. На адресът, който е заявен в обявата, не съществува такъв апартамент. Този случай, за съжаление, е изключително неприятен, но показва, че все още има хора, които решават на гърба на останалите да направят лесни пари и да се облагодетелстват. Проверката на полицията потвърждава, че апартаментът, който се отдава на посочения адрес, всъщност не съществува, а снимките в обявата са откраднати от реална обява за квартири. Но не в Поморие, а в Пловдив. Обадиха ми се потърпевши хора, които са видяли обява на апартамент, рекламиран в Поморие за нощувки, но той се дава под наем в Пловдив. Най-вероятно някой човек, жена или мъж, е злоупотребил, откраднал от мен или от собственичките снимките и го рекламира в Поморие за нощувки. Подобни схеми са добре познати на експертите. Сценариите са различни, но изходът е един. След резервацията потребителите оставали и без платените авансово суми, и без обещаната почивка. Измамниците са хора много добри психолози. Не успяват да изманипулират и така всъщност да мотивират жертвата, че да извърши едно или друго действие в техен, разбира се, финансов ущърб. Особено трябва да бъдем внимателни за висок сезон и особено внимателни за нова година, тъй като тогава хората се хващат като давник за сламка, тъй като виждат изгодна оферта и веднага я грабват. Измамниците ловят жертвите си в сайтове за обяви или в фейсбук групи за квартири под наем по цялото Черноморие, разказват експертите. Фейсбук групите много трудно могат да ви гарантират, че от другата страна стоят реални търговци с добри намерения към вас. Особено за висок сезон, 50 лева за самостоятелен апартамент в Поморие, нали, близо до плажа, така изглежда, определено, нали, не е реална оферта. Освен по цената, обаче фалшивите обяви трудно могат да се разпознаят, казват IT-експертите. Един потребител може да създаде наистина десетки, хиляди, стотици Facebook профили. Единствен вариант за жертвите е да подадат жалба до полицията. Ти може да претендирате по съдебен път. Проблемът е, че за такива малки суми обикновено не са мотив потребителите да търсят правата си по исков ред. След направената проверка полицията установява кой всъщност стои зад измамата. В интернет е стояло лице, което се е представило и за жена, и за мъж. И към момента въпросното лице е обявено за общо държавно издирване. Бъдете убедени, че всъщност наистина сме изключително близко до положителния резултат. Екипът ни е в контакт с още потърпевши, които не желаят да застанат пред камера. Само от тях за този летен сезон Мима и Борислав са спечелили няколко хиляди лева от квартирата Фантом в Поморие. А за тях почивката в луксозен апартамент остава само обещание в Фейсбук. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Да, след малко са новините.